Yes! Yes! Ама защо ме? Чакай малко, как го правиш? Тия се уди, момче за клиент. А? Карай бе, карай спокойно, ара бе. Какво толкова? Ой, чакай го! Представяш ли да спре тока? Утре ще го правим. После ще си скъпеш от... Отвори бе. Ай, чека са на врата. Аз. Чакай бе, как ме направите? Я да видим камерата да видим. Аре бе. Браус. Тупак Шакур. Дойде моя кур. Усмихни се малко, да. Вибрацията само ме владява. Тя се уди, момче за клиент. Ето как го си урад за тренировката. Искаш ли? Не. На европейска такава, с някакви... Тя снимам и моите хора, бе. Браво. Я те вима, я цигарката. Браво. Абе, мълче. Опа. Ти ги върши, бе. Няма повече. Ти правиш и ти. Къде той? Виж на кьора се прави, момче. Бе, после ще ми обръснеш на дупката газа. На дупката газа е. Бе, газа дупката на... Тя чак, аз не съм се къпал от 6 години, брат. Не, излудах, на рождения ми ден се къпах. Бах ти улица, пичове се вижда. Аре бе, брат. Абе, момче. Какво правиш ти, бе? Дай да ти утаковаме. Дай да обръснем на Стеф космите между ръците. Между пръстите. Между пръстите. Кер бутите е трания, бе. Кер бутите е трания. Вика, аз ти викам, работи и трай. Ма гъза му ще трябва с косачката, пак. На какво ли гъсли? На мани го мога от... Гелия, какво правиш, бе? Ти не гаеш се, човек. Ти да не гаеш. Аре, пусни! Момчета. Дай малко при мен, ако искаш. Не, аре, бе, седни, бе. Аре, бе! Дай малко гел, бе. Ти ще направи. Аре, хубавице. Е така. Пустете се. Аре, седни, бе. Гледай само плочките, виж малко сега. Теракот, алуминиева грама. Аре, седни. Геле, брат, ми дей се е бана, чули? Не, бе. Какво правиш? Тъл се утре, брат, ти представяш пред. Давай. Само е дърпа, Само е дърпа, Ми да, съобразявай се малко, тия какви ги вършиш моето момче? Аз как съм те учил, който и фризьор шал да ми стане, ти нормален ли си, какви работи прекаш, тя ги е... Аз мисля да спирам това момчета.